Айде стига да е, пак заби този компютър. Казах ти, че има нужда от ремонт. Моя го оправиха в BG компютър срещу енергото. В този магазин, освен че поправят нови компютри, значи и ремонтират стари, така ли? Да, разбира се! Здравей, мила! Научихте ли си за днес? Как да си науча с този ретро компютър? Петя ми каза да отиваме директно в BG Computers при професионалистите. Хайде, време е да вървим към магазина. Добре, татко. Охо, ето го BG Computers. То било близо на улица Антим първи. Аз какво ти казах? Давай да влизаме, че този кютюк май много ти тежи. Хей, човече, от кога слушам за теб? Моля те, направете този компютър по-бърз. Нямате проблеми, след няколко часа ще е готов. Готово, компютърът е наш. Да вървим към колата. Да, толкова се вълнувам, ще си направя нов акаунт веднага. Ще го настроим веднага, щом се приберем. Може ли да свалим Майнкрафт, моля? Ще видим.